Здравейте, пичове, аз съм Димитришес. От дълго време не съм се показал в канала, освен че пуснахме една музика. Имаме още проекти, по които работим. Благодаря ви, че гледахте най-новата музика и честита нова година, 2026 година. Добре дошла 2026 година. В днешното видео ще играем Майнкрафт и довършваме една survival къщичка, хора. Защо да не да я довършим? Ето, почнахме, направихме ентрето. Ще ви пратя, накрая на това, ако не се лъжа, или в другото видео, което ще строим цял град, пишете, ще оставя коментарите този път, ще ги пусна коментарите, пишете долу в коментарите, хора, каква ви е идеята да построим в този мап следващия път. Но това ни е нашата къща, която ще живеем. Ще направим цял град. И в това нещо може да ви този целият свят да му сложа таен код и да направя giveaway по случай 50 абоната да го подари на някой, който играе Майнкрафт. И да влезне да играе в него. И да, така че хора, на 50 абоната, като го построим този целият мап, ще мине известно време, нали, след 50 абоната, и който коментира, нали, каквото иска, след всяко видео, което строим на този мап, и на крайното видео аз, нали, ще кажа, нали, че кой е победителя и който пише, нали, ама това ще бъде в най-крайното видео, като построим целия мап след 50 абоната нагоре, защото giveaway е на 50 абоната, но ще го има. Да се надяваме, че giveaway ще го има. Ще го има. Даже и по-рано от 50 абоната, но 50 абоната и ще го има този giveaway и ще направя зад камера цялата карта, която ми казвате какво да правя. Или в някой друг епизод. Така че хора, благодаря ви за цялата подкрепа, че стигнахме 50 абоната. Наистина много съм ви благодарен, защото 50 абоната са много за мен. И да, хора, благодаря наистина, че много ме подкрепяте. Много съм ви благодарен, че ме подкрепихте през цялата година, откакто е създаден канала. Ако ви хареса това видео, може да го харесате и да оставите коментар, защото вече включваме коментарите. Така че хора, ето, направихме почти половината къща. На половината на видеото сме. Не чак толкова на половината. Наистина, хора, много уважавам жеста към мене, който давате. Благодаря ви, че ме подкрепяте много из цялата година. Много съм ви благодарен. Живи и здрави бъдете, всичко хубаво ви пожелавам, хора. Да бъдете живи и здрави. Аз съм BMW36 и ви пожелавам живи и здрави да сте. Ще има много нови игри в канала, ще има много нови песни в канала и игри ще има. Това, което работим по проектите в момента с Glowbass, работим по проектите в момента. И той участва в гейминг видеята вече. Така че хора, очаквайте и гейминг видеа с него. Ще играем игри. Но това ще се случи, и аз не знам кога ще говорим с него, но песни ще има нови с него. Така. Да почваме да обзавеждаме поне антрето, за да ви покажа какво ще слагаме тук. Освен, че ще сложим обувки и брони, така разни неща. Ето, примерно, тук да сложим, да се каже, една стоманка. Това скеле ще го вземе и така да го има за маса, да се кажете. И да сложим една саксийка с цветенце. Примерно, ето. Има ли цветя? Хора, аз съм забравил тук какво и какво няма. От дълго време не съм играл Майнкрафт, ама какво да се прави? Тя орхидейка става. Нали, това ще го пазим за... тук едно осветление да тапнем. Тук така. Така. И аз ако слагаме тук цветинца, се слага в тази саксийка. Тук ще сложим такива. Тук така. Защо ги слагам тези саксии, бе? Ама вижте, те и по земята могат да се слагат и на това скеле.
Що така, бе? Опа. Що така може да се слагат и на това скеля, бе? Ама ето, това някой е направил играта така хубава да бъде реалистична, ама... Тук ще си отглеждаме... Тук ще си отглеждаме, ще стане и най-хубавото антре. От сега ви казвам. Така, антрето ми е готово за обувките там, където се събуваме. Сега тук влизаме в самата кухня. Махам не абсолютно всичко, защото вижте как сбърках. Сега махнах абсолютно. Тавана ще бъде къвто е пода. Така избираме, защото отгоре, като искам да сложа нещо. Сега ще има, ако искате и втора част на това клипче, ама то е много малко, ама... Няма и даже да е втора част, втори епизод го правим, за да строим в този свят. Лично аз стоя, нали? Но ще имаме и гости тук, които ще ни казват какво да строим. Също така и вие пишете в коментарите. Пишете долу в коментарите какво искате да строим, защото ще ви поканя следващия път някой от... Примерно, поканвам мистер Турбо и тук от компютъра ми директно ще дойде и той да построи нещо. Така че коментирайте, ако искате и той да дойде. Мистер Турбо още не го познаете, тук не знам той дали си има YouTube канал, но ще си направи 100% YouTube канал. Гарантирам ви заради мене, защото да, аз имам YouTube канал, а той няма. Все още. Така че хора, ако искате още някакви подобни видеа, ако искате се абонирайте, защото почти сме 50 абоната. И наистина хора, наистина много ви благодаря, че стигнахме 50 абоната, почти изключително. Много съм ви благодарен, ще направя giveaway на този мап в Minecraft, за да влезете, да играете, да строите в него. Така че да, ще го превърна в сървър с таен код. Това мога да го направя. И само този, който е спечелил, може да го спечели този сървър. Ето тук ще ни се води, как да ви кажа, това, таковата. Чакайте, че не мога да си хвана мисълта, бе. Стаята, да. И вижте, че аз мисълта не мога да си хвана, аз си забравям моята мисъл, какво ли прави, какво ли не правя. Питайте как се забравям мисълта се. Много често, на мен ми се е случвало, много често се забравям мисълта, какво ще направя. А пък то, и аз не знам как ще се забравям мисълта. Хора, от дълго време, между другото, сега осъзнавам, че не сме снимали на Евротрък Симулатор 2. Ако искате, т.е. някой искате, аз ще другата седмица мисля да направя един епизод на Евротрък в почивните дни. Освен, че този епизод сега излиза. Опа, не е тук така. Ще трябва да го изтрим, защото сбърках тук малко така. И пак си забравя мисълта, хора. Как да ви го кажа? На Евротрък съм изтеглил на една кола много як мод. И ще раздаваме газ на играта на Евротрък. Просто другата седмица това ще се случи, няма да е тази седмица, за съжаление, защото тази седмица само това видео ще бъде качено. И който не е видял, бяхме качили на новата игра на Бургас Бус. Епизод бях качил. Сега, нали, епизода беше много кратък, защото на мен даже не се занимаваше. Бях на гости, не снимах от моят компютър. Да.
Това само да кажа. Бях на гости и не можах да снимам от моят компютър. Да, и снимах от друг компютър. Така че, наистина, хора, много ви благодаря, че гледах, че ме подкрепяте. И хора, наистина, да, благодаря, че ме подкрепяте. И сега за края на клипа, почти краят на клипа, хора. Благодаря ви, наистина много, че ме подкрепяте. И почти е края на клипа, хора. Свършихме почти къщата. Не сме я свършили, но ще дойде почти краят на клипа, това се опитвам да кажа. Направо ми се... Този път не би се спиш, защото съм се наспал. Ама... Нека да слушам да обзаветим стаичката. То ли го да сложа? И аз не знам, хора. То има ли избор от кое или го? Ай, това ли го ще сложим? И ще сложим тук такива лампи, които... Ето, това не е на survival къща, трябва да прилича на survival къща. И ще сложим, дори звънец ще сложим, камбанка звънец. Не, камбана ще сложим, да, как решим ще слагаме. Случайен вариант. Ето така една картинка ще сложим тук да е хубава. Не е толкова хубава. О! Дъбов рафт! Вече има... Ей, това не очаквах вече от Майнкрафт да го има. Хора, не очаквах, не се базикам да имат нови рафтове. Дай тук да се наредя рафта. Хора, ей, тук вече това не го бях очаквал от Майнкрафт, тук да имат такива рафтове. Вие знаете ли го това? Че аз сега, тук що очаквах реакцията си да бъда някакви измишлючини от Майнкрафт, обаче, защото това е било истински рафт. Хора, аз не съм влизал от Майнкрафт, откакто е нямало апдейти. Тоест, откакто имам на компа, не съм влизал. Разбирате ли, само няколко пъти съм влизал. И се върнам, и точно днес се върнах в Майнкрафт. И какво да видя в апдейт? Така, виж как знае. Не, тук ще я слагаме тази картина, дете е хубавата. Айде, пускаме я от сега тази картина. Чакайте, таман. Я харесах. Не я харесах чак толкова много, ама... Таман не нацелихме. Не я нацелихме, баш жема. Айде, стига сме чупили това тука. Това е приказка вече. Какво ще кажете? Това е приказка, батя. Батя, това е приказка вече. Имаме си стая. Значи стаята си обзаведохме. Тук остава да сложим едни книжки. Чакайте само тук да сложим едни книжки. Значи, искам само нещо да ви кажа. Нали, че на края на клипа ще напишем специална книжка точно на моята къща. И всички други на датата, които сме ги строяли и ще ги има за спомен в този свят. И ще слагаме книжки, само да кажа, че Майнкрафт наистина е претърпяла големи апдейти, не съм влизал. Наистина, хора, пишете кои има нови неща, които не съм ги бъркал новите неща и не съм ги виждал, какви тия нови неща. Пишете какви ги има долу в коментарите. Вече включвам коментари, както казах. И да, хора, пишете наистина какво са добавили в Майнкрафт, защото аз не съм видял нищо на какво са добавили в Майнкрафт. Хора, аз когато не съм влизал в играта е било преди година поне. Ще има една година. Някъде толкова. Началото на старата ни година, която замина с нощи, беше, как да ви кажа, бях я спрял играта, бях влезнал за малък, после пак я спрях и сега в началото на новата година се завръщам у Майнкрафт, само да ви кажа. Не се шегувам, връщам се в Майнкрафт.
Ако искате на някакви други игри видеа, просто коментирайте каква игра искате да играем, освен тези игри, които играем в канала и не са разнообразие и са продължават да се играят. И ако са ви омръзнали, кажете някаква друга игра, мога да я в Steam и да я изтегля за колкото дори и да я закупя, за да може да играем игри. Копие! Хора, има копие! No way! Аз това не знам. Обаче книга няма. Не такъв проблема, че играта ми е на български. Имам български. Книга е такава нормална книга и тази ще ми трябва за накрая на клипа, за да благотворим самата ни. Ето, вече е сутрин, вече си зададох точката за прераждане. Ето там е селото, до селото ще трябва да се строи. И сега ще се опитам и каквото искате. Значи, забравих тук да... Ето тук да... Примерно рафт. Така да наредим книжчици. Да бъде хубаво, нали? Що не е книжка? И той човек книгата е. То трябва да има книга в живота, няма как. И в това и той не се спря, кому има. Ами хора, сега. Тук мисля да ми е хубаво, което че слагам телевизор. Обаче първо, знаете ли каква ми е идеята? Тук, че пак трябва да се заобгради нещо като коридорче, хора. Защото няма как да го изоставим, да не е коридор. Коридорче трябва да е. И тук коридора не, така няма да е, както си го представям. Направо цялост такова го слагам. Не ме интересува даже. Нали, това е survival, ще трябва някакви хубави. Това може, примерно, на туториал да си го запазите и да гледате. Да гледате примерно как го направих. Може да вземете тази идея от мен, примерно, защото аз Майнкрафт много рядко играя, ама станах ProBuilder. И да, ето вижте как става ProBuilder просто от игрите, като играете. То си има някаква разлика, различивост. Тоест, различивост е да има разлика, нали? Някаква подобна разлика да има. Че съм играл някъде... И аз не помня от колко годишен вече игра Майнкрафт. Майнкрафт е една от най-ретрото големи игри, повече от GTA би трябвало. Защото Майнкрафт е създадена през годината. Някъде... И аз не знам коя година е създадена Майнкрафт, но ще проверим следващия път. Ще съм подготвен да ви кажа, но не съм много по игрите, нали? Гледам, нали, ютубъри... Не наши ютубъри в България, как строят и от тях измислям, не тяхните, това не е тях на някой ютубър постройка, това е моя постройка, лично, която аз съм я мислил цяла вечер и в нощи, което съм я мислил. Така, ще правя, нали, още giveaway светове, такива, който играе Майнкрафт, че е много голям фен на Майнкрафт и да му го подарявам света директно, така. Ето, вижте, сега обграждаме тук. Даже от време на време пише, че се записва нещо, освен че аз записвам и си имам рекордер, нали, за записване. Ето тук сега. Тук ще сложим една лампа. Тук даже не знам за какво съм го сложил. Ето ни тук и кухнята, която светяваме.
Още не сме свършили, но ето тук вижте как се получава. И сега, тук по едно време взимаме и така едно дъбче, тук така и сме готови. Както виждате, тук първата част и така трябва да ви изглежда. По някакъв начин, тук ще направим едно хубаво дворче. Взимам оградки и взимам такива вратички. Значи хора, до сега сме много добре, не сме сбъркали нещо с къщата, нали, всичко е окей. Да. Отварям тук, влизам, отварям тук, затварям. Така. Точно ето тук. Слагаме тази книга, отваряме я, пишем първи, пишем на нея, чакай ни, пишем на нея, на първи, на шлокавица, на това, да, на шлокавица ще пишем. Нещо от този сорт, аз така се го наричам, езика шлокавица. На първи точка 2026 година. Yes. Не бе! Абе как така е? Чакай не. Двадесет до Дина е да ден на B W е 36. Така. Какво правим? 36. Това. Така. Подписвам се от книгата. Заглавието е хора. И така хора. Чакайте малко, че тук. Да, в стата. Таковата заглавието кода на книгата. Че я забравя. Окей. Не окей. А ще бъде. Ей така. Това е. Слагаме книгата, подписана е от мене. Готово. Вече я имаме и хвърляме тази книга. Така хора вече, нали, разбирате кога е създадена къщата. Ами, не продължаваме да обзавеждаме тук каквото можем, но трябва да довършим и другия етаж. Този епизод стана над 20 минути почти хора. Не сме направили още и другата част, така като гледам и тавана не сме направили. Вдигнали тук. Ще има и друга част би трябвало, защото ще правим таванното помещение. Аз много съм изморен за в момента. Само да съобща, че ще правим таванното помещение. Това е най-гадната ми част да правя таванно помещение. И помещение нещо като таванна стая ще бъде. Дето пак може там да се ходи, но ще направим, нали, там броня. Ще има броня скрита, която ще е най-мощната броня в играта. То ще се скрия армори. Но, нали разбирате, аз ще напиша за команд блок програма, да имам команд блок и ще програмирам магазинери, т.е. вилиджери, защото те ще са магазинери и можете да пазарувате с тях от емералди
И то може да е така и храна да се пазарува също. Това ще е просто един survival сервер, само да обобщя и да кажа, защото това ми е идеята и това ще спечелят в giveaway, който го спечели. Може да влезе да играе с приятели, ако иска. А това аз правя. Така че хора, ще има много яки giveaway на световете в Minecraft. Но ако искаш да си, просто коментирай видеото. Аз ще го направя с коментари. Така че хора, ако искате да го спечелите, коментирайте и след като минем 50 абоната също, това е най-важното, не е най-важното, ще направим като построим целият мап и пишете какво искате да строим и кой иска да го вземе и накрая на поредицата, като построим целият мап, дали то му е да минем и 50 абоната, не се знае вече, ще кажа кой е победителят. Защото аз съм напълно окей и мога да благодаря на всеки, който аз реша. И му пращам, нали, да пращам самият, ще си пратя, нали, Дискорда и оттам ще си лафим, нали, защо искаш да го вземеш и какво ще правиш и дали ще кажеш приятели, примерно, да играеш. Нали, или в коментарите го пишете за какво ви е сървъра и какво ще правите в него. Много е хубаво. Не е сървъра на света. Той е само за един път. Така че хора, сега да обзавеждаме си къщичката. Вижте сега, да обзавеждаме си къщичката и трябва да спираме видеото, защото вече прекалено дълго стана и не ми се обработва много дълго видео. И хора, наистина много ви благодаря, че ме подкрепяте и ме гледате. От това от моето сърце уважавам ви, хора. И да, нека да продължаваме обзавеждането, защото много дълго стана видеото, хора, а пък не ми пречи, че става дълго видеото. И също ще направим и паркинг. Това ще бъде пред магазина, който ще видите как ще го кръстим. А това е първа част туториал поредица и хемче ви може да си построите целия сервер и хемче можете, това с което съм го строял, и хемче можете да видите туториал за тази къща и хемче може да спечелите целия сервер, но това ще бъде поредици епизоди. Пишете долу в коментарите какво да строя в сервера и кой го иска. Това ще бъде почти докато не свършим да строим, докато не спрем да го строим. Това ще бъде поне няколко епизода, но то ще са по-малко даже. Както казах, хора, чакайте, 40 дивана, аз не мога да се спра на един диван. Да бъде поне такъв модерен диван. Да не е някакъв И да, хора, много ми е яко така, като играя Майнкрафт. Майнкрафт е забавна, ама някой казва, че не била хубава, което това не е вярно. Аз читала отзиви, ама не е вярно това. За мен е хубава играта. Така че хора, сега правим един диван, правим една голяма маса. Така. И тук на масата ще сложим столчета, както ще направим в кухнята. Само не ми казвайте, че и желязната врата няма много да... Чакайте малко, понеже аз съм много добър на Майнкрафта, ето, вижте как го правим. Хора, ето това го помня, откакто почнах да играя Майнкрафт, да си правя такива столчета. Разбирате ли го това? Това ми беше най-голямата мечта.
да правя и такива столчета, да имат примерно чакайте за малко. Така, хора, това ми е най-голямата мечта. Да направя и такива столчета, защото ми е много готино. И тук ще направим един хубав телевизор сега, за накрая една хубава печалба за телевизор. Деца вика, това ще ни е Не, възикам се. Опа. Как ще ни е най-ценното телевизора в играта? Ще ни е най-ценното целия свят. И хора, много съм добър по телевизорите, ама каквото искате ми казвате, не съм много добър да правя телевизор, нали, както ви казвам, защото телевизорът се прави много малък шанс да се направи телевизор, само да ви кажа. Мега малък шанс да се направи някакъв телевизор в Майнкрафт. Да вземеш картина и да го направиш с картина. Знаете ли го това? Аз за сега ги правя с картина, някакъв случайен вариант ги взимам и да, хора, така да бъде, поне да не бъде толкова. Случайен вариант ги взимам. На мен... не е такава голяма снимка, Вие луди ли сте? Не. Виждате ли го това сега? Чакайте да сложат картината и пак ще върна. На каратистите аз търся, знаете ли? Не, няма кефи това. Трябва да търся с каратистите, не с каратистите, а ушовлиците ми бе тренират ушо, май беше нещо от този сорт. Албанец... басейна, морска игра, барок, щупване. Христофър. Бойци. Точно това ми трябва. Само трябва да увелича малко телевизора. Тази картина най-много ми е харесала в Майнкрафт, между другото, да ви кажа. Не знам за вас, обаче на мен много ми е харесвала тази картина в Майнкрафт. Това ми е била една от най-големите любими картини, които съм ги имала в Майнкрафт. Една от любимите ми картини е била ето тази, само да ви кажа. Не се шегувам с вас. И това съм го имал преди колко време и ми е харесало най-много. Когато преди Майнкрафт на цяло да получи тези новите апдейти, го е имало това нещо. Пишете на вас коя ви е била най-любимата картина в Майнкрафт, ако сте играли Майнкрафт, хора. Почти 1 час епизод е това. Много е, хора. Това е половин час вече. Аз не знам от колко вече снимам. Някъде половин час, не, аз не знам. Половин час ще има. Ето на него и хола, ето него вече и коридор. Свършихме вече на цяло тук. Тук вече например, да сложим една лампа, да си го заведем коридора, да сложим, примерно, тук такова, да сложим един такова шкаф, примерно нещо, шкафчета, така за красота, да сложим. Хора, и да. Още малко ми трябва. Тук така. И сме готови. Значи хора, до тук сме финичето готови. Така. Тук пък аз... Знаете ли какъв съм просто аз сега? Не знам и аз защо се обиждам, хора. Можеше да сложа някакви хубави картини, примерно. Дето да ги има. Така. Не. Така.
Не е така. Грош. Защо нямаш с тия монетки? И ето тази картина пак става. Тъмън. Не, махаме тази. Тая няма, махам и тая няма. Махам и тая махам. И тая няма. Така. И също забравих, че можеш тук да... Ще направя май тай. Нищо тайно няма да правя тук. Почваме кухнята. Значи кухнята ще бъде една от най-хубавите ни дестинации, които ще направим по-луксозни. Ще си направим бар. Всичко ще си направим. Аз от сега ви казвам. Тук ще стане хубаво. Няма да е селянско да ви го подарявам. Така ще бъде много хубаво. Така че да. Ей така. Ще вземем да направим. Малко по-голямо да бъде. Тук ще сложим една масичка. Вземем да направим една масичка. И така, хора. Наистина много благодаря, че гледахте това ново видео. Почти накрая си да заминаваме от видеото, да го кача. Това ще ми отнеме много време. Не знам в колко ще го качвам, но днеска трябва да бъде качено. Така, хора. Още малко ми остава по обзавеждане. Значи сега, аз ще направя горе комин на къщата, не знам как ще го направим, обаче не така е. Една мивчица. Обаче, знаете ли какво посъветвам? Мивката да бъде много хубава, нали да се направим хубавичка, да има кофа с вода. Няма да е кофа слаба, а кофа с вода, естествено. Така. Да има кранче. Да имаме тук фурничка. Да имаме такова нещо отдолу да дим на фурната. Камбанария ще сложим отвънка. Машина за някакви съставки отварям, а все едно ще е за кафе или за горещ шоколад или за кафе най-ново. Не ви препоръчвам да пиете кафе. Не е много хубаво. Ама така се казва. Айде да не говорим, защото не ми харесва кафето много за мен. Става. Ама аз не пия толкова кафе и не е полезно. Така, който гледа това видео, нека не е полезно да се пие кафе. Рано сутрин дори да пиеш кафе след обед или... вечер не е естествено да не пиеш кафе. Да не пиете кафе, хора, това съветвам. Аз не пия кафе. Това го слагаме да е така за кръста. Който пи. Обаче малки деца не пият, а големи, примерно тинейджерите и те не е хубаво да пият кафе, а пък вече там, поне да си голям, може да пиеш кафе, а за големите хора може. Аз не пия толкова много кафе, ама не ми се пие. Разбирате ли? Така, хора. Значи, обждавиждането става мега лесно сега, защото търсим още... Чакайте, аз даже пак си забравих мисълта, хора. Не знам, сега като справя и като го изгледам, ще видя колко пъти съм си забравила мисълта. Забравяла те. Хора. Аз трябва да се забравя мисълта. С някаква глупост. Сега, че... Винаги аз забравям, забравям. Това вече прекалено да забравям аз. То, винаги аз забравям нещо, като тръгвам да го правя, хора. Това да ви се оплача. Че винаги като забравям нещо да правя, не го правя. Разбирате ли? Това е най-лошата част на мене, каквото правя аз. И играя Майнкрафт, примерно, и забравям какво аз трябва да правя. Примерно, тук ще сложим едно крафтинг тейбълче. Не, това няма да е тук. Много заема.
Че да наредим шкафчетата. Крафтинг тейбъл ще бъде под земята. Не под земята, ама пак става. Да, и така пак става. И така да го направим с бъч. Готово. Бъч вече има. За да може тук да се прибира. И сега знаете ли какво ще направим за черешката на тортата? Да бъде хубав плота, нали, за да слагаме и на него. И да отваряме и затваряме тук така. Ето така. Черешката на тортата стана тук кухнята. Обаче, нали, гледате, че тук няма къде да се сяда. Хубаво. Да, няма къде да се сяда, признавам се. Обаче, най-якото нещо е, че аз мога да освободя антрето тук. Обаче на мен така ми харесва антрето. Не ми баш харесва, обаче да допадне на къщата, както е Survival. Качват, взимате храната. Чакайте малко, вече сме готови, хора. Днес на благодаря много, че гледахте. Ми комин забравихме да направим. Ще направим. Ей, след малко. Благодаря ви днес на много. Правим комина и спираме видеото, защото почти е 1 час. Ето, както виждате, хора, ето тук, отиваш на хола, сядаш, ядеш. Това е хола. Признавам се, че това трябва да е на хола. Трябва да ядем на хола. Както тук може да се оставяме, примерно, някакви брони. А тук не е стаичката. Ой, да е малка стаята, да не дремче малко, обаче върши работа, нали хора? Върши работа. И това е една прекрасна survival къщичка, която може да си простроите и ако някой от вас, като коментира в видеята, пишете наистина какво трябва да направим в този мап и като го завършим целия да стане един цял град. Значи, на 50 абоната т.е. и като мине 50 абоната, по-нататъка, нали, giveaway на 50 абоната. Ще спечелите този свят. Но оттам нататък, като минем 50 абоната, ще ви го раздам. Тоест, пак ще се спечели, обаче на 50 абоната се записвате на giveaway, на който е подаръчния и ще подаря този мап. Но сега пишете кой иска да го спечели и пишете в коментарите какво и да построим в мапа, който го спечелите. И кой иска да го вземе мапа и като построим повече неща, да ми кажете какво да построим в следващия епизод. Сега дайте да направим комина, откъдето е печката. От тази страна трябва да е отдолна. Ей, тук трябва да е. Комина. Хора, свършваме почти видеото. Така че, наистина много благодаря, че ме подкрепяте. Бъдете живи и здрави през новата година. Хора, наистина много ви благодаря. Честно да ви кажа, не съм имал толкова с голяма подкрепа. Ще си оставя социалните ми мрежи долу в описанието. Дайте да ме последвате другите социални мрежи там също. Така че, хора, да. Линк долу в описанието другите ми социални мрежи, така че да. Дайте последвайте и тях. Сега оставям линка след малко. Ето го и комина, където е под кухнята и под хола. Така че, хора, сега и оттам ще сложим една печка в хола. Винаги трябва да се има печка на дърва, ако си в къща. Защото климатик няма да стане, деца вика. Защото сме в къща. Така, хора, наистина много ви благодаря, че ме подкрепяте. Така, и сега, печката ще я наврем при таковата, ето е тая печка. Добре, че е прикрито, че да не питаш. Чакайте малко. Айде, готови сме, хора. Ами би трябвало това да е къщичката вече, защото ние построихме цялата за толкова много минути и време. Значи, хора, както виждате,
вече сме готови с къщата. Би трябвало вече да спираме това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, оставете един лайк нагоре. Абонирайте се за канала, ако още не сте се абонирали и сте нови, за да очаквате още подобни видеа. Аз съм BMW36 хора. Линк долу в описанието ми за другите социални мрежи. Коментирайте видеото, ако искате да спечелите този мап, и коментирайте преди да сте го спечелили какво да намерим в, в следващия епизод и да построим. Как да ви кажа, да построим. И да построим каквото кажете вие. Тоест, преди да сте го спечелили, да построим. Какво да построим? Преди да го пусна на giveaway самият цял мап, който в момента почвам да строя. Тази къща ще бъде за вас. И да. Така че хора, надявам се да ви... И сега стига притеснявайте. Хора, извинявам се, притесниха ме за малко. Направих е така. И да. Хора, абонирайте се за каналът. Харесайте видеото и коментирайте. И това е. Кой иска да го спечели? Довиждане. За нови срещи. Айде, че ма викат хора. Викат ма. После ще обработвам видеото. Довиждане. До нови срещи.